Това е част 2. Това е табелата и това е около нея. Ето е табелата, ето там се идва. Сега ще ви покажа още нещо. Има бебенце заек. Вижте, е по-голямо. Не ви показах всичко. Сега тази ще видя бебе заек, сега ще ви покажем и пони. Има и къченце, като нашето. Има. Ето го, пони. Пони. Вече каза, че е пони. Тоест те ни казаха, че е пони. Пони. Тук мама къчката. Предполагам. И ей такова има и това е. Също има такова и там в далечината има коне. Ето, коне. Това там са коне. Добре. Това беше от разходката. Вече това е последна част. И чао!